Сега от битовата криза с нещо за душата продължаваме, уважаеми зрители. Малък градски театър зад канала откри новия си сезон с премиерата на Капан за самотен мъж. Как се попада в него ще разберете, когато се потопите в една криминална история с много адреналин и хумор в същото време. Деси Жаблянова ви среща с главните действащи лица. Вижте. Това, което предстои да видите на театрална сцена в началото на сезона на нашия хубав театър, е една криминална комедия. Автор е Роберто Ма и се казва Капан за самотен мъж. Когато кажа тези две неща, криминална комедия и заглавието, може би хората малко започват да разбират. И обаче, както в всяко едно криминале, аз като фен на този жанър, мога да ви гарантирам, че едно след друго изкачат всякакви нови препятствия и героите непрекъснато са поставени в нова ситуация, с която трябва да се справят, а от своя страна публиката ще бъде заинтригувана от това, че непрекъснато ще се чуди кой е убиеца, кой е правия, кой е грешния, кой прави капана, кой участва в него, кой е жертвата. Така че това е, според мен, забавно и интересно да се следи такъв тип жанър, защото през цялото време те държи на тръни. И чакаш какво ще се случи. Моята героиня е така в... Те всичките герои са в основата, но да кажем, че в основата на заговора. Но дали е жертвата или е извършителя, ще разберете сами. Тоест няма да ни кажеш дали е позитивен или отрицателен герой. Аз мисля, че всички герои са позитивни, защото всеки защитава и следва своята истина. Така че и моята героиня е абсолютно един позитивен персонаж. Аз се познаех къде, щях веднага да отида при нея, обаче ме е странно, напусна вилата, може да се обади или да се върне, а мен да ме няма и... Съветвам ви да чакате нейното завръщане тук. Тя ще се появи без да ви предупреди. Във всеки случай, ако ни известят, че е катастрофирала. Какво? Режисьор на тази постановка е големият Йосиф Сърчеджиев. Много ли е строг той към вас и какви са изискванията му? Йосиф не е строг. Йосиф е прекрасен. Работихме чудесно с него. Даже аз често се шегувах преди репетиции, като го видя, викам, ето е живата легенда. Искам да общувам само с живата легенда. Така че не, строг не е бил, пък и ние правим така криминална комедия, в която строгостта не е много препоръчителна. В живота на теб налага ли ти се и случва ли ти се всъщност да попадаш в капани? Капаните са ежедневие за много хора, за въпрос на гледна точка е как ги приемаш. Обикновено институциите така са готови винаги да ти устроят някакъв капан, но аз гледам с чувство за хумор да минавам през тези неща и някакси да не обръщам внимание на глупости. Какъв е твой герой? Моя герой е един мъж, който около него се движи цялата история. Една криминална случка около него има. Няма да разкрием точно каква. Въпросът е, че самоустроили някакси не може да разбере точно кой го лъже, лъжат ли го, за какво го лъжат. И така, минава през много препятствия и приключения, за да се стигне до финал. Мъжете лесно ли могат да бъдат излъгани от една жена? Естествено. Както каза един приятел, това, което една жена може да причини на един мъж, мъжът даже не може да си го представи. Така че, да, мъжете лесно могат да бъдат излъгани от жена. И това е прекрасно. Господин Курбен, вашата съпруга е самата доброта. Ето картината. Ето картината. Чуе. Ето картината. Ще се погрижа да я предам на щедрата дарителка. Аз
съм госпожа Бертон и е много интересно за мен в този спектакъл, защото аз много рядко съм играла така отрицателен образ в театъра, в киното по-скоро да, но в театъра ми е почти за втори път, първи път, втори път. И за мен това е много интересно и като предизвикателство. Всъщност, интересно, че открих, че много ми допада. Енергията е съвсем различна, когато трябва да разсъждаваш, да откриеш този герой, да намериш какви са мотивите му за начина по който се държи, начина по който постъпва. Така че за мен това беше много интересен процес. Разбира се, много благодаря на ето този човек там, който стои долу. След малко ще го срещнете. Йосиф Сърчаджиев, нашият режисьор, който много ни помогна не само със своя опит и като актьор, и като режисьор сега, и като присъствие въобще изобщо за нас беше удоволствие наистина да работим с него, целият ни екип от актьори.